Представяме ви трилогия от кратки филмчета, в които ще разкажем за уникалната технология на производство, която създадохме и използваме още от първата ни реколта през 2021 година, от лозето до чашата. Открийте как всяка бутилка разкрива своята история дигитално, чрез QR кода на етикета. Разберете повече за специалната методика, по която създаваме вино от конкретно място и лозе, защото всяко място и грозде има своята уникалност. Наблюдението чрез сателитни изображения ни позволява да следим здравето и развитието на всяко лозе. Ползваме иноваторски инструменти, като електрически ножици, чиято технология ни дава точни данни за резидбата и позволява поддържането на оптимално здраве на лозята. Последвайте ни във вълнуващото пътешествие от лозето до чашата и научете за нашия иновативен подход към прецизна ферментация, където изкуственият интелект и иноваторски устройства трансформират начина, по който създаваме вината си.